пеперутки. Народна приказка. В първия ден на пролетта 3 сестрички пеперутки полетели радостно над полето. Но изведнъж над зелените поляни притъмняло. Излязла страшна буря. Завалял проливен дъжд. Трите пеперутки с измокрени крилца почукали на вратичката, където живеел белият крин. Моля ти се, скрини в своята бяла къщичка, казала жълтата пеперутка. Белият крин отворил прозорчето и рекал: ще пусна само бялата пеперутка, защото е бяла като мене. Тогава ще си вървим, обадила се бялата пеперутка. Щом няма място и за трите ни, по-добре да останем на дъжда. И отлетели. Почукали на една друга врата, където живеело жълтото лале. Дай ни подслон, хубаво жълто лале, замолили се те. Пусни ни под стряхата си, докато престане дъждът. Мога да дам подслон само на жълтата пеперутка. Повече място нямам, отвърнало лалето. Или за всички, или за никого, казала жълтата пеперутка. Тръгнали по-нататък. Видели аления божур. Пусни ни, докато мине бурята, братко. Има място само за червената пеперутка, отговорил божурът. С Богом, казали му трите сестрички. Те се уловили за ръце и тръгнали из дъжда. Слънцето надничало за тъмните облаци. То чуло как трите сестрички отговорили на цветята. Тяхната взаимна обич му харесала. Усмихнало се слънцето, топлите му лъчи и сушили мокрите крилца на пеперутките.